Здравейте! Добър ден! Това са новите очила. Сега имаме урок. Абсолютно съм съгласна, съм шофиране. и думата пари в цялата тази ситуация. А как ще насърчат иначе? Именно да, ама никъде не става дума за пари. А как ще пътупане по работа? Не е право моето момче, вземи това куче. Точно нещо такова, нямам никаква идея, но... Чакаме подробности, значи, относно новото предложение на учителята. Ако агитирате хората да Нагласи се. повече мотори и велосипеди, Сме заради това антената. няма да е лошо. Аз тръгвам на курсове по велосипедизм. Ладри групи са по-лъджайси малко. Добре, тръгвате, нали? Интересно. Перфектно. Let's get back to bad boy. Добре си ме слушала. Добре се послушам. Шофьорката? Вече ми блести слънце. Пусни си сенник. Може ли да спрете? Може, разбира се. Благодаря.